В раннохристиянския комплекс археолозите са открили основите на базилика, жилище, за което се предполага, че е наместният епископ. Открити са още аязмо за светена вода, винарна, пещ за керамика. Кръщелните в античното селище са 3. Едната се намира в базиликата. На метри от нея са открити другите 2. Уникалното за тях е, че са разположени една върху друга и са от различни периоди. За по-ранната учените предполагат, че датира от 5 век, а по-късната от 6. Те откриват двата баптистерия, проучвайки археологическия слой преди Христа. Проучването на целия комплекс в района на къснотичната крепост имаме два основни слоя. Това е един слой, който е от 4 до началото на 7 век, т.е. къснотична или ранновизантийския слой, да го наречем, но в дълбочина имаме и още един слой, който е така у нас работно като наименование преди Христа. И той се състои основно от ями, които за сега ги определяме като култови. И за да проучим тези култови ями, които в този район са доста, беше необходимо около вече изучения, изцяло проучен и добре така запазен обект баптистерия номер 2, да направим проучване в дълбочина. Според археолозите, откриването на 3 баптистерия около една църква е изключително рядка находка. Разбира се, тук има и още един интересен момент, че формата, основната форма и на двата е кръстовидна в основи, но докато вторият баптистерий, т.е. по-високият, по-късният, също беше с кръстовидна форма, долният повтаря една стара източна сирийска, по принцип, като тип форма, която наподобява българската буква Ф. Основавайки се на древните християнски писатели и на археологическите находки, учените предполагат, че през 5 и 6 век в християнската религия са се борили различни течения. С надделяването на едно от тях се обяснява появата на третия баптистерий. В този период започват да се кръщават децата още докато са съвсем малки, на 40 дни, най-много до 3 години. Това означава, че вече няма нужда от такива големи, обемни кръщелни, където и са се кръщавали и възрастни, където и са влизали до кръста във водата. Археолозите са открили и как се е отвеждала водата от двете кръщелни. Древните строители са използвали амфори, като са им махали дъната. Това е отливникът на вторият баптистерий на това място. Това е една амфора, която ще ни даде също допълнителни данни за хронологията на този паметник. Тя е запазена почти изцяло. Ето тук е остието с дръжките и долната й част е отчупена, за да може по-широка струйка вода да изтича навън. Тя е била насочена на север, докато на горният отливникът е насочен на юг. Мнението на археолозите е, че откритието променя представите за раннохристиянската архитектура не само в България, но и в целия ранновизантийски свят.